Дошли сме в едно кипно селце, Старозагорска област, за да ви покажем нещо много интересно. В двора на тази къща има две канализационни тръби, които минават някъде под нас. И целта е да разберем точно откъде минават и на каква дълбочина, без да правим абсолютно никакви изкопи. Как ще стане това, ще разберем след малко заедно, така че останете с нас. Здравейте, аз съм Злати от bkbg.com. Сега ще ви покажа уредите, с които ще намерим тръбите, които минават през двора. Значи, това е Sea Snake Micro Drain на Rigid, комбиниран с CA350 монитор. Това е Navy Track Scout, отново на Rigid. С него ще можем да намерим главата, която излъчва сигнал. И ще ни покаже точно на каква дълбочина и точното местоположение. Нека да започнем с този подов сифон, който се отводнява някъде. След малко ще разберем къде точно. Така. Пускаме си камерата. Това си е стандартна камера за обследване на канализационни тръби, като има предавател в главата. Както знаете, камерите от този тип имат широко приложение, може да обследват тръбите за проблеми, запушвания и така нататък. Като с този уред хубавото е, че ако има някъде запушване, освен че можем да проследим самото трасе, ако решим да подменим тръбата, хубавото е, че ако има запушване, на камерата може да се види и с уреда да се определи къде точно е запушването, за да се изкопае точно на това определено място, а не да се изкопава цялата линия. Така. Така, след като веднъж сме вкарали главата на камерата в тръбата, следва определеното местоположение с скаута. Това става чрез монитора и маркираме с червените капачки, се маркират двата полюса. Между двата полюса се намира някъде местоположението на главата, като него маркираме с жълтата. Колкото по-голяма е дълбочината, толкова по-голямо е разстоянието между двата полюса. Нека да започнем. Да се опитваме да видим къде сигнал е най-силен, за да ни даде някакво направление. 1700. Оп! Ето тук се появи някъде единия полюс. Така. Ето точно. Тук единия. През линията. Ето го излезна и втория. Гледаме максимално да е прецизно. Така, ето тук е втория полюс. Така, между тях излезе една линия, където сигнала страшно се усили и ето тук се намира главата. В момента уреда показва 30 см под повърхността се намира камерата. Така, нека си маркираме първото местоположение с една бяла капачка, за да си вземем другите две. Трябва да набутаме камерата по трасето на тръбата. Още. Така. Вземаме си отново скалата. И търсим полюсите. Ето. Излезна и другия полюс. Отново. Ето тук някъде.
Ето го. Появи се и втория. Така. Сигнал е най-силнито тук в тази част. Ето. Още едно местоположение. Така, значи общо взето, виждаме, това е трасето на тръбата. Можем да си поставим колкото решиме. Ще поставим поне още две, за да ни дадат по-хубава траектория на тръбата. И тогава ще видим, ще измерим някъде дълбочината. Ще направим една дупка, където решиме. И да видим дали ще излезем са там. Така, нека си маркираме и второто местоположение, за да си вземем капачките за полюсите и да набутаме камерата надолу по трасето. Така. Хайде да сега. За всяка следваща става все по-лесно, вече като горе-долу сме намерили къде се намира. Така. Ето тук е един полюс. Ето го и втория. Така. Ето тук се намира, като дълбочината е 35 см. Така, нека си маркираме още веднъж местоположението. Така. Ще маркираме още веднъж последно местоположение. Вече общо взето се знае трасето на тръбата, дълбочината. Така. Така. Ето сигнал е супер силен тук, точно на линията отгоре. 38 см дълбочина. Значи наклон се, се вижда как има даже добър наклон. Ето в тази посока. Общо взето вече знаем как минава. Ето това ще е трасето най-вероятно. Така че можем вече да направим една копка и да видим дали не се ще излезе там. Така, дойде момента на истината. Хайде да видим дали тук ще излезе наистина на 30 см дълбочина. Така, намерихме тръбата, както уреда показа, на около 30 см под повърхността се намира. Ето тук се вижда темето на тръбата, сиво ПВЦ. Остана да определим
местоположението и състоянието на главната канализационна тръба, която отводнява къщата. Няма да я копаем, не? Така че нека да погледнем. Застанали сме до главната канализационна тръба. Ще отворим ревизионната капачка, за да вкараме камерата. Нека само да подменим ръкавиците. Така и започваме. Да видим какво е състоянието на тръбата. Сравнително чиста е. Като се има предвид, че е над 10 годишна тази тръба. Не се вижда застояла вода, т.е. наклона би трябвало да е все още добър. Има малко бокулци, не се само почиства, малко задържа. Оп! Тук вече влезнахме във вода. Има обратен наклон. Добре, хайде да видим сега отвън къде се намира точно, за да има някакво попадане на тръбата и ще го намерим къде. Хайде да погледнем. Най-пет. Така, хайде да ви намерим отвън къде е. Някъде покрай къщата ще. Оп! Засякахме единия полюс. Ето го и втория. Бинго! Оп. Ето тук. Така и между тях някъде се намира тръбата. Ето тук. Сигнала се засилва. 2000 единици. Да. Сантиметра. Да. 90. Значи, щом камерата е тук и има такъв участък, който задържа вода, най-вероятно, когато са изпълнявали пътеката и са трамбовали, са натиснали почвата отгоре, тя е натиснала тръбата и затова е пропаднала. Сега ще намерим още едно положение на тръбата, за да видим траекторията къде е и да видим дали се вдига в височина, т.е. дали наистина е вярно това, което мислиме, че при пътеката е натисната тръбата. Хайде да погледнем. Хайде да погледнем. Така, хайде да видим къде се намира на повърхността. Тук. Ето го единия полюс. Оп. Така. И другия. Да. И тук се намира на метър и 10. Се намира камерата в момента. Както виждате, това е трасето на тръбата. Вече го намерихме, определихме дълбочината. Видяхме, че има някакъв проблем тук при пътеката. Има пропадане на тръбата заради натиска, който са приложили за трамбовката. В общи линии това е. Видяхте как с помощта на добрата техника може да се спести много време, пари, ресурси и какво ли не. Така че, ако искате да видите още такива видеа, ударете бутона за абониране, харесайте видеото и ще се видим следващия път.